Здравейте! Честита нова година! За много години! Нека една хубава, здрава и успешна! Ето ме отново и най-накрая ще снимам как боядисвам мозайка. Толкова много мозайки съм направил и нещо се е случило и не съм снимал клипче, а имам и много запитвания от клиенти. Ето в случая ще видите процеса как се получава. Ще ползвам два цвята боя на Амислон, Old White и графит. И шаблон съответно. Накрая запечатваме с лак за паркет. Ще видите всичко в процеса на работа. Сега да започваме. И ето започнах с боядисването. Преди това минах с пръскокачка и с препарат за пот. Сега тук по ръбовете минавам с четка, където има, а в средата с валяче, тъй като мозайката е гладка, това не са плочки. И няма никакъв проблем за фуги и за разни неравности. Минавам директно с дешираната боя. Първия слой ще го оставя да изсъхне малко по-дълго време и утре ще продължа с втори слой и с шаблоните. Ето виждате как хубаво става. Винаги слагайте два слоя боя. Нищо, че е покрила. Втория слой изравнява и го прави още по-добре и още по-здраво. Ето така. Малко е неудобно, но пък от друга страна работиш седнал. Ето така ще мина целият коридор. Дървета навсякъде да покриете. Ето така изравнявам чертите, които се получават при боядисване с валяк. Виждате, там вече ми е изсъхнал. Тук е влажно. И така продължавам натам, да не ви отекчавам повече. Ще снимам утре как правя шаблоните. Започнах втората ръка, ето виждате разликата, как вече става по-плътно, изравнява се и става перфектно. Внимавате да не надраскате боята, защото все пак не е запечатана и е чувствителна. Иначе няма кой знае какво за показване. Просто боядисвате. Аз на малки участъци си минавам, за да мога хубаво да го изравня. Имайте предвид, че отгоре ще има шарка и дори и някъде да има нещо дребно дефектче, шаблона ще го закрие. След това ще минаваме с бяла боя. И да продължаваме. Започнах най-накрая с шарката и с шаблона. Доста време ми отне да уразмеря точно как да тръгнат шаблоните. Това е много важно да го предвидите, за да може да са по-равно. Съответно аз взех средата на коридора и в самия коридор ще имам два шаблона от тук, два от тук. А вече тук в разширението, както дойдат натам, тези изрезките ги оставям за накрая, след като направим основната част. Затова, примерно, ви трябват и два шаблона, защото може да си ги изрязвате и да си слагате в ъгли или в разни малки дути, където ще ви трябва да се сложи шарка. И ето сега да ви покажа. Няма нещо, кой знае какво, много е важно, ето тъпна си валячето. Много е важно валячето нито да е много сухо, нито да е много мокро, за да не ви подлизне под шаблона и да ви развали шарката. Както виждате, ето, слагам си боя, на едно картонче си го подсушавам. Понеже този шаблон е доста сложен за слагане, много са тънки тук на самите бордове, затова имам една паква голяма, която си е за боядисване. С нея отрязвам да не нацапам съседния. Сега ще видите как се получава. Минавам първо в средата. Ето така.
сега започвам. Ето, взимам си в момента само картончето на пълна много боя. Ето така. Минавам тук, слагам да си отрежа, да не нацапам съседния шаблон, съседната шапка. Внимателно, да ми се получи хубаво. Сега, има шаблони, които не са с толкова тънък борд отстрани и си имат и белези за следващия шаблон. Те са по-лесни за поставяне. Просто в случая клиентката ми е избрала точно този шаблон, за да ме затрудни. За да ми е по-трудничко. Ето така. Пак слагам. Виждате, да не дойда насам. Тук вече може да се сложи. Ето сега има една ръка боя. Тя понеже но прозира. Ако сложа лак сега, ще почне да прозира много. Затова сега вече си тупа на много валенчето, да сложа втора ръка. Толкова е тънък слоя, че по принцип той е полусух. С втората ръка вече ще го направя по-бяло. Ето сега ще видите. Пак сега тук вече трябва да отрежа. Просто трябва малко повече внимание и усет и практика да имате. И мисля, че сме готови. Сега вижте какво правиме. Хоп. Отлепваме шапката и сме супер. Виждате как се получава по средата още една шапка. Ще стане интересно. Но после ще ви покажа вече целият коридор. Дано съм така точно обяснил. И ето последния етап. Запечатваме боята с лак за паркет. Ето виждате тук къде съм минал, все още е мокро. Лака е матов. Не си личи, че има лак. Ако искате, може да вземете и сатенен лак. Това си е вече избор на вашия избор, кой каквото харесва. Ето така. Лекичко внимателно. Задължително минете две ръце лак, за да може да се запечати по-добре. Сега тук таме може някъде да попие повече и като минете две ръце лак, то се изравнява. Същевременно става и по-здраво. Ако минете трета, също не е. Няма да стане нищо лошо. Просто ще стане още по-здраво. Ето така. Не поставяйте много на едно и също място, защото лака, попивайки в боята, я прави малко и я разтваря. На мокрия и я разтваря. И като почнете да повтаряте много на едно и също място, ще почнете да отнемате от боята. Не натискайте също много силно. Сега след първата ръка, лака ще попие в боята и няма да има вече проблеми. Боята ще е захванала. Ще е здрава. Готово. Първата ръка лак е положена. Няма влизане до утре. Сега затварям и утре ще дойда да сложа втора ръка. Но вече няма какво да снимам. Видяхте как се слага лака. Предстои да се сложат первази по стените, за да се завърши картината и да стане още по-красиво. Дано да съм бил полезен. Ето една идея как с тебеширени бояни слон да си подновите старата мозайка. Шарки има различни и всеки може да си избере шаблони от страницата на Vintage Room. До следващия път. Чао, чао!